сега ще влизам обратно. Викаме се само правилно кръг, че идвам обратно. Как се пуска? Това са читачките. Дългите буташ напред. Това си беше сниителят. Сниителят е пусто. Стигнахме до 0,9. Проблем. Голям. Мисли защо така? Яме го дръжето, мисля да си го трябва аз. Батко, тази гума втана ли нещо? Не, мач. Мерси много. Почти 0,9 на трета. Това е овърбус някакъв, ама въпросът е дали ще е моментен и ход. Ако е моментен няма проблем, ама ако ход е голям проблем. В смисъл? В смисъл, ако за секунда само го качваш, защото аз нямам време да задържа на пълна газ. Сега на газ се държиш? Не. Те ще удържи такива врати? Ще падне. Защото е богат с места. Но и сега малка гума. Да бехте слушали тая в багажник? Ма той кача има проблеми с буста, до 0,9 кача. До 0,9? Отвори вратите да сменя на гумата. Та моля, нека си го закрепим. Това? С тях ще го залепим си.